Здрасти. Стана работа с лаптопа. Да, само да ми помогнеш, искаш? Айде. Наблюдаваме какво прави, а? Какво правиш клип в момента? Принципно сега да сетих, там имах и... следях камерите си там от вкъщи от работното място там. Там ако... Кой ти ги слага? Не момчета там, Ивчо. Те си знаят програмите, защото никъде ги преинсталираме да не ги нагласят. Ще трябва да се преинсталират, или да са? Не, да се сложат на ново. Сега няма да мога да се такова, или? Трябва да покана един, че не работи. Пращат ми доклад. Тут и си таблет ли? Ако искаш, ще дигни го е там, горе, пусни го. И какво да го... Виж как горе. Чак не ми хареса. Сам дет 4 часа се инсталира напълно. А тук сега Windows какво 10 ли? Какво? Да. А тук сега всичко е, няма нищо тайно. Mm-hmm.